Добре дошли в днешното видео. Ако се чудите как да се отървете от досадните паласки и да извадите стегната талия, сте на правилното място. В днешното видео ще ви покажа топ 4 начина да изгорите мазнините около кръста бързо и ефективно. Нека започваме. Първото и най-важно нещо е храненето. Калорийният дефицит е ключът. Намалете консумацията на захар, преработени храни и газирани напитки. Когато консумирате храни с високо съдържание на захар, това влияе на вкусовите рецептори и ви кара да искате още сладка храна. Вместо това заложете на богати на протеини храни, като месо, яйца и млечни продукти, пресни зеленчуци и полезни мазнини. Няколко съвета за как да останем в калориен дефицит. Първи съвет – добавете повече плодове за десерт след всяко хранене. Добавянето на плодове, които са с високо съдържание на вода, като диня, пъпеш, ягоди, ананас и киви, ще ви помогнат да добавите повече обем в храненето, без да добавяте излишни калории. Втори съвет – пийте достатъчно течности преди хранене. Просто казано, ако приемате достатъчно течности преди хранене, ще намалите глада и ще ядете по-малко калории. Затова 15 до 30 минути преди хранене пийте по една чаша вода. Това ще ви помогне да запълните част от стомаха си, съответно ще бъдете сити по-бързо, когато почнете да се храните. Трети съвет – добавете някакъв вид салата към всяко хранене. Простите и бързи салати от зеленчуци като краставици, домати, марула и репички ще ви помогнат да сте по-сити и да отслабвате по-лесно. Зеленчуците и плодовете съдържат фибри, които забавят метаболизма. По този начин вие ще бъдете сити за по-дълго и апетита ще ви е по-стабилен. Второ, кардио и упражнения. Много хора смятат, че трябва да правят дълги и интензивни кардиосесии, за да отслабнат. Кардиотренировките могат да бъдат полезни и да помогнат, но те не са толкова ефективни за загуба на килограми, колкото тренировките с тежести. Тренировките с тежести могат да изгорят много повече калории, отколкото с кардиотренировки. Интензивното вдигане на тежести не само изгаря калории по време на тренировка, но и увеличава енергийния разход в следващите часове, заради ефекта на допълнителното изгаряне на калории. Тренировките за цяло тяло са чудесен начин да изгорите мазнините и да оформите фигурата си. Включете в програмата си комплексни упражнения като клекове, лицеви опори, лежанка и набирания. Тези упражнения ще ви помогнат да изгорите повече калории за по-малко време и да стоите по-лесно в калориен дефицит. А в почивните дни, когато не посещавате фитнес зала, добавете повече физическа активност, като леко тичане, плуване, скачане на въже или просто разхождане. Това ще ви помогне да останете мотивирани и да изгорите малко допълнителни калории. Трето, обърнете повече внимание на съня. Знаете ли, че липсата на сън може да доведе до натрупване на мазнини около кръста? Проучванията показват, че ако спите само 1-2 часа по-малко на ден, това води до увеличен апетит, по-нисък разход на енергия през деня и до повече производство на кортизол, хормона на стреса, който води до задържане на вода. Недостатъчно сън също може да намали производството на тестостерон с 13%. А какво за тренировките? Много хора използват оправданието да не посещават фитнес залата или да не направят дадено нещо, просто защото не са се наспали добре. Но проучванията показват, че еднократната липса на сън не води до намаляване на силата, нито в общото представяне. Така че, ако не се наспите добре един ден в седмицата, това не е оправдание да не посетите фитнес залата или да не преследвате целите си. Обобщение за съня. Опитайте се да спите поне 7-8 часа на нощ, за да дадете на тялото си време да се възстанови и да изгаря мазнините по-ефективно. В случай, че не се наспите добре един ден от седмицата, но трябва да отидете на фитнес, можете да го направите, знаейки, че това няма да повлияе нито на силата, нито на общото представяне. Четвърто, намалете стреса. Както казахме, стреса увеличава производството на хормона на стреса – кортизол, което води до задържане на вода и може да доведе до натрупване на мазнини в областта на кръста. Как да се справим с стреса? Практикувайте йога, медитация, дълбоко дишане или просто се разхождайте сред природата. Намаляването на стреса означава по-малко мазнини в зоната на талията. Ето ги и основните принципи за премахване на паласките. Калориен дефицит, тренировки, отличен сън и по-малко стрес. Това е тайната. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ми и споделете с приятели. До следващото видео.